25/2025 година. Започва се обекта. Шпакловат майсторите. Работят. Лукошки майстори работят тук. Гледайте какво нещо тук, страшилище. Оригинално. Всичко оригинално. Тук се работи. Няма грешка тук. Професионалисти, гледай. Това е Лилянчо. И румбата работят. Работят най-добрите майстори от град Луковиц. Тук виж. Виж сега каква е къщата и след няколко дена ще видиш каква ще бъде. Няма да я познаваш. Да. Къща стара, стане нова. Тук коли, моли, коли, моли, коли, моли, коли, моли. Жени море, жени море, жени моли, коли, моли. И пак коли. И пак коли. И пак коли. Пак коли, пак моли. Хайде, Лилянчо, ти си Лилянчо. Покажи се, Лилянчо. Какво прави Лилянчо? Вижте, Лилянчо. Най-добрият.